Океански туризъм. С това е известно нашето Южно Черноморие. Но аз искам да се върна и акцентирам на богатата ни история. Затова днес ще ви разкажа с какво свързвам тази творба, която също участва в четвъртата ми самостоятелна изложба "Завръщане към". От 1 до 7 клас бях в профилирана паралелка изобразително изкуство. Завръщам се към времената, когато бях малка и от училище ходехме на пленер, за да рисуваме сред природата и красивата гледка на Стария град Несебър. Много обичах да ходя, защото имах много съученици, които не можеха толкова добре да рисуват и аз им рисувах рисунките. Даже се е случвало и на изпити да нарисувам на някой друг рисунката. За мен беше удоволствие просто да рисувам най-много. Какво, пленер ли? Пленер е рисуване сред природата, защото нямаше как да не представя картина от забележителна гледка от България, особено от моя край Бургас, в изложбата "Завръщане към". ако са ти интересни видеята, които споделям, абонирай се за каналът ми в YouTube, ще съм ти изключително благодарна, и ако ме последваш в социалните мрежи, за да мога да споделям с теб още по-интересни неща. И сега, нека продължа с историята за Несебър, която е свързана с моята картина. Несебър е едно от най-древните селища по Българското Черноморие, което съчетава красотата на морето и планината. Може би за това толкова сме го посещавали. Сякаш нашият безкрай е по-различен и поглеждаш отвън. Градът е разположен на малък полуостров, който е свързан с сушата чрез тесен провлак, но носи в себе си духа на вековна история и архитектурни съкровища. Тишината, предадена чрез нежните сини и зелени тонове на водата, напомня за летните утрини в Несебър, когато морето е спокойно, а лодките бавно се носят в тихото пристанище. Къщите, изобразени на хоризонта, се губят в мека мъгла, символизираща хилядолетната история. Несебър е известен като градът на 40-те църкви, където архитектурното богатство на средновековни храмове и възрожденски църкви хармонично се вписва в морската панорама. Много от тези църкви са включени в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, а градът се слави с това, че е едно от най-старите селища в Европа, съществуващо още от времето на траките. През различните периоди Несебър е бил част от много цивилизации, а неговите древни стени, разположени в морето, носят свидетелство за славното му минало. Картината наистина ме връща в Несебър. А теб? И вече знаете, че картината сама намира своя притежател. Така че ако ти харесва, не се колебай да ми пишеш на лично съобщение или да влезеш в моята онлайн галерия arteiva.com, където можеш да разгледаш още от моето творчество. Ще съм ти искрено благодарна, ако ме подкрепиш и се абонираш с камбанката за моя YouTube канал. Ако те вдъхновявам, последвай ме за още такива видеа. Така усещам и соленият аромат, който пречиства ума ми и проглеждам. Как да хвана това, което е отвъд? Ами ще го нарисувам и запечатам завинаги. Не забравяй, че можеш да пазаруваш от моята онлайн галерия с помощта на TBI без никаква лихва.